Очаквайте на 25 септември, неделя, от 12 часа по телевизия Ринг, предаването Код Спорт. Специален гост – рекордьорът по победи на сингъл за Купа Дейвис Димитър Кузманов. Готови ли сте за шоу? Предстои старта на тенис турнира София Оупън. Левски има бащица. А кой е той? Разкрива четвъртия света Цанко Цветанов. Ексклюзивно представяме ви специалистът, променил сръбската борба – Стоян Добрев. Скоти Пипън – баскетболистът, който си позволи да критикува извънземния Майкъл Джордан. Не забравяйте, неделя, Код Спорт – едно различно предаване.